Сега нещо, което изглежда проблем регионален по-скоро, обаче всъщност той със сигурност може да се превърне в национален, защото до края на тази година ще бъде направена първа копка за строителство на мащабна топлоелектрическа централа на RDF. След малко ще обясним какво е това, която не отделя вредни емисии във въздуха и околната среда. Тя ще играе ролята на завод за безотпадно унищожаване на отпадъци. Заводът ще бъде разположен в обособен за целта индустриален парк, който ще е 100% собственост на община Гълъбово. Сега в индустриалния парк влизат и няколко частни имота. Той се намира в землище, което граничи с община Раднево, и фирмата е консорциум между немски инвеститор, който има 60% дял, и община Гълъбово с 40% дял. Място от 200 декара необходимо за новото предприятие, вече е закупено от инвеститора. Проектът също е готов, осигурено финансиране, избран е строителен обект. Предстои да бъде внесен доклада за ОВОС в РИОСВ. Защо? Здравейте и добре дошъл на Георги Михайлов, общински съветник от Гълъбово. Защо това би могло да бъде проблем и вие искате да алармирате за него? Не е ли нещо, което в София започна да се случва и с надежди, че ще бъде изключително важно за много от проблемите на града и съответно Гълъбово може да реши национални такива? Здравейте, здравейте на вашите зрители. Благодаря първо за поканата, че ще имам възможността да представя един бъдещ проект, който може да се окаже от голямо значение за бъдещето на общината и може да се превърне в огромен проблем. Сега ще обясним за какво става въпрос на нашите зрители, като да имат предвид, че това всичко, което го цитираме от кмета Николай Тонев. В негови изявления, в техния вестник се намира всичко това. И те казват, нали, че... Николай Тонев, кмета на Гълъбово, 6-ти мандат. Да, от ДПС, който е... Искат... Инвеститора ще направи 200 милиона евро инвестиция, а останалите 200 милиона евро ще бъдат от кредит. И ние с 40... Инвеститор е въпросния немски консорциум, да. Или какво? И ние обаче с това участие на нашото 40% ще станем солидарни длъжници. Това означава, че ще дължим 160 милиона лева и не се знае как ще ги върнем, откъде ще се вземат тези пари, с какво ще обезпечим този кредит, как ще участваме, и въпросите стават много, а това нещо не се обсъжда. То наистина още не е влязло за обсъждане. Тепърва предстои ОВОС и обществено обсъждане, но твърде вероятно те като казват, че до края на годината вече ще имаме първа копка, всичко да се замете под килима и хората да останат неинформирани. А проблемът може да се превърне много. Къде? Аз до тук още не чувам къде е проблема. Проблемът е, че изобщо не се знае дали... Освен огромния кредит, който общината ще трябва да изтегли за 40% участие в 200 милиона съфинансиране. Така ли да го разбира? Точно така, да. 200 милиона чуждестранен инвеститор, 200 милиона общината, но от тези 200 милиона се теглят кредит с 40% участие на общината. Така ли? Да. Което прави 160 милиона задължения. Което прави 160 Добре, милиона. Добре, този завод няма ли да е на печалба, която за никой не знае на каква печалба ще бъде, но вижте за какво става на въпрос. В Виена, в Австрия, има огромен такъв завод, който е в центъра на Виена. Там инвестицията е 220 милиона евро някъде и той е с капацитет на изгаряне около 250 хиляди тона на година. Отпадъци? Точно така, да. 250 хиляди тона отпадъци? Да. Като нашия се предполага, че ако е за 400 милиона евро, би трябвало да гори около 400 хиляди тона отпадъци годишно. И двойна цена, двоен обем, да. Да. Обаче вижте какъв е проблем. Имаме единствен такъв завод на територията на България, който предлага RDF гориво. Той е тук край София и неговия капацитет на RDF гориво е около... Какво ще рече RDF, да обясним на хората? Това е гориво, което е произведено от отпадъците на... Тоест, произвежда се енергия, изгаряйки отпадъци. Произвежда се гориво. Гориво, да. Да, от отпадъци, което служи вече за да работи една такава централа, инсинератор подобен, който ще бъде в Гълъбово. Така. Само, че този завод край София, който произвежда такова RDF гориво, капацитета му годишно да произвежда е 180 хиляди тона. Но той работи на много по-малък капацитет, не знаем защо. Той произвежда в момента 50-60 хиляди тона. Така. А знаете ли колко струва? Колко струваше? Не знае колко струва в София завода, който произвежда RDF горивото, но вижте какво се получава. Кмета на Гълъбово Николай Тонев твърди, че с този завод в Гълъбово ще решим проблемите с отпадъците в нашата община и ще решим проблем с отпадъците, може би, на всички общини в България. Което... Добре, чудесно. Чудесно,
не стоят точно така нещата. Защо? Защото завода, който произвежда такова RDF гориво в край София, произвежда в момента 50-60 хиляди тона на година, което е твърде недостатъчно, за да работи този завод в Гълъбово, който може би ще бъде с около 400 хиляди тона гориво. Това означава, че ние вместо да използваме на българските общини буклуците, трябва да внасяме буклуци от чужбина, за да може да работи нашия завод. Не, че тук не се прави последните години официално или неофициално, говорим на Европа, на Италия най-вече, доколкото знам. Точно така, да. Буклуците. И ние ще продължим много често радиоактивни и други много така са сериозни проблеми, айде меко казвам. Да, и Гълъбово ще се превърне в европейско сметище. Ние ще бъдем центъра на европейските сметища. А смятате, че ако цяла България се насочат на там отпадъците, не би могъл да запълни капацитета, така ли? Не би могъл, да, защото завода, който произвежда единствен в България такова гориво, Софийския, да, в момента произвежда 50-60 хиляди тона. До 400 хиляди тона просто ще бъде твърде недостатъчно. Добре, кой е луд обаче да инвестира толкова много пари в такива обеми и после да не бъде Точно това ни притеснява, че е твърде вероятно да се случат неща, да се приемат подобни кредити и подобно нещо, изобщо да не може да се реализират подобен завод, което ще е направо парадокс. Твърде е вероятно да се реализират подобен завод, но не се знае. След време Европейския съюз може да каже, че няма как да работи, ще е вреден за хората, защото не знам дали се сещате, преди доста време се искаше в София да се направи такъв завод за горене на буклуци. Имаше брожение, да. Точно така, да. Но съда присъди, че такъв завод е вреден за населението. И трябваше да е в центъра на София почти, едва ли не. Да. Но там казаха, че подобен завод ще бъде вреден за населението. И то е логично. И то е логично, да. И не позволиха да се направи. Каква е логиката в София този завод да е вреден за населението, а в Гълъбово да не е вреден за населението? Като имате преди, че достатъчно ни е мръсен въздуха, достатъчно ни е мръсна общината, за да си позволим... Така или иначе имате тецове. Да, така или иначе имаме тецове. В момента общината просто изглежда ужасно. В ужасен вид. Макар че твърденията на кмета Тонев, които са според мен просто космически измислици, при нас имало над 15 милиарда в общината инвестиции. Това като данни дава той? Да, той дава данни, че за... Във формата на какво са тези инвестиции? Обяснява ли? Не обяснява. В Гълъбово имало направени инвестиции за над 15 милиарда, което изглежда смешно в очите на хората, защото те виждат в каква кал газят. Нашите повечето улицата не е асфалтирани. Там е направо от преди 200 години. Колко е населението на Гълъбово? И в момента казват, че е долу-горе между 10 и 15 хиляди жители, обаче според мен не е вярно. Доста под 10 хиляди жители сме. Има ли обществена реакция? Има ли настроение да се протестира, да се обжалва, да се... Трябва много добре да знаят съпротивляват нашите зрители, че не само в Гълъбово, в цяла България, но специално за Гълъбово хората много ги е страх. Има голям страх в тях, няма как да се позволят да излязат да протестират. Те веднага биват смачкани. Аз съм живият пример като кандидат за кмет срещу Тонев, какви неща не се случиха. Какви, например? Мога да ви дам един пресен... Сега на последната сесия, предизборна кампания имате преди? Да, аз за първи път се кандидатирам, като ме предупредиха, че... От коя партия сте вие? Аз съм общински съветник от ВМРО, за което им благодаря, защото само единствено и те ме подкрепиха тогава. Нито една друга партия не се издигна кандидат за кмет в нашата община и всички партии подкрепиха Николай Тонев. Какво ли се случи? Веднага ни обясниха, че ще ни затворят бизнесите, като моите дядо и баба на жена ми, баща и майка й имат хотел с ресторант на центъра. Аз имам автосервис и малко след обявяването на моята кандидатура, която беше на 6 януари 23 година, мисля, че точно тогава се изказах. И малко след това веднага пратиха комисия, която се е самосезирала, че ние нямаме необходимата категоризация, за да работи нашия ресторант. Като те малко преди да дойдат при нас, са издали категоризация на друго заведение. Малко след нашата проверка са дали категоризация на друго заведение, но точно като са влезли при нас, една госпожа Манева веднага с влизането е казала: вие нямате тоалетна за инвалиди, което е предпоставка веднага да се затвори заведението, без право на обжалване, без да имате право 6 месеца да кандидатствате за подобна категоризация, и те директно по този начин не затвориха. Но
Вижте, кое е странното в тази ситуация. Да речем, нямали сме тоалетна за инвалиди, няма проблем, нямаме право да работим, съгласни сме с това, но защо на предното заведение, което няма тоалетна за инвалиди, са дали категоризация и не са имали претенции, защо на следващите заведения след нас също са дали категоризация, а те нямат тоалетна за инвалиди, като ви говоря, ние имаме факти за това, разполагаме с снимки на тоалетните на всички заведения, разполагаме с касов бон от заведенията, че към днешен ден, който ви говоря, те работят. И това се случва. Като най-големият парадокс обаче с категоризацията на заведенията е това, че заместник-кмета на общината, Добромир Буров, има заведение за бързо хранене в нашата община и той като човек, който трябва да бъде пример на нашето население, който трябва да спазва най-много законите и да дава добър пример на хората, кое как трябва да се случва, неговото заведение, първо, че го няма в Националния регистър на туризма, второ, че няма тоалетна за инвалиди, трето, няма категоризация, с която му дава право да работи това заведение и той работи необезпокоявано. Вие представете за какво става? Като е във властта. нищо изненадващо не ми казвате. И сега в момента вашето заведение работи ли? Не, нашето заведение в момента не работи. От колко време? Година? Почти. Долу горе. Не, повече от година. Аз сме 25-та, да. Всъщност. Доста повече. Доста повече, да. Че още съм на вълна 24-та. Почти 2. Колко общински съветника сте в... 17 общински съветници сме, като от нашата група сме 3 човека. Чува ли ви се гласа? Имате ли възможност да поставите този въпрос на обсъждане или той се решава с мнозинство? Не, повече неща се решават с мнозинство. Говоря за заводът, който е по-генералният проблем. Не само за завода. Искам да ви дам един пример. Откакто съм почнал като общински съветник, 23-та година, искам да ви кажа, че Общинския съвет, всички общински съветници, без нас тримата, аз не помня почти да има момент някой от другите 14 човека да е гласувал против или въздържал се по някоя точка. От тогава до момента всички са съгласни с всяко едно предложение. А те там се разграничават, нали, като партии, защото вътре сме общински съветници от различни партии, но всичките гласуват еднакво. Само ние се различаваме от ВМРО и ние работим за интересите на нашето население. Колко е бюджетът на община Гълъбово? Около 30 община ли? Около 30 милиона е бюджета с делегиране, имам предвид. Ние сме една от най-богатите общини в цяла България, като говорим на брой население. Интересуваме там, помните ли на разпореждане към служебния кабинет на Делян Пеевски да се отпуснат едни средства на общините, в които кандидат е на ДПС? Да, сега в момента също има отпуснати пари. 19 милиона и нещо. Една огромна част отиват за 5 км отсечка. Близо 10-12 милиона ще струва тази отсечка. Само? Да. Обикновено са по-високи ценичките в България. Нали? Имаме една отсечка сега в момента също около 5 км, доста по-ефтина като средства, но искам да ви кажа, че пътя вече е пропаднал. Пресен път на около няколко месеца, 2-3 месеца, откакто е издаден. Това в България никога не се е случило. Никога не се е случило, да. Много ще се радвам да има обективни журналисти, да дойдат в Гълъбово, имате ми координатите, бих ви развил и с общината, бих поканил други журналисти да дойдат да видят, че в община Гълъбово обстановката за живот е трагична. Малко са хората, които могат да излязат да окажат това нещо. Аз се осмелявам, защото зад нас стоят 2000 избирателя. Ние бяхме единствени, които се борехме срещу Николай Тонев, срещу 7 парламентарно представени партии, които го подкрепиха. За него работиха на изборите 1000 човека и той едва взе изборите. Като имате предвид на последните парламентарни избори, вече цялото общество знае как се печелят избори. Какви манипулации... Имаше ли при вас? Хванахте ли ги, видяхте ли? Не сме хванали. Никой не твърдя нищо, но аз имам съмнение, че е твърде вероятно така се печелят избори навсякъде. Ние нямаме в СИКовите хора, нямаме откъде да наблюдаваме отвътре нещата и изкъсо. И там нещата са много тегави и сложни. Кмета мачка всеки един, който се изправи срещу него. Като поканихте журналистите или в частност мен да ни разходите из Гълъбово, нали сещате, че с изключение на 3-4 града, София, Пловдив, Варна, Бургас, до някъде може би и Стара Загора, във всяка една по-малка община картината е катастрофална, както описахте, е абсолютно идентична под Индио. Така е, но в много малки общини могат да излязат и да ви кажат, че там са инвестирани над 15 милиарда лева, а да видите реалността как изглежда общината. Или той лъжи и няма такава инвестиция, или има такава инвестиция и парите ги няма. И няма нищо насреща.
блоковете падат, улици няма, всичко е разкопано, буклуци навсякъде и вижте какво се случва. В няколко села аз печеля повече брой избиратели, там са гласували за мен. На следващия ден, още след изборите, беше им спряно уличното осветление на хората, затвориха им пенсионерските клубове, запечатаха им залите ритуалните, спряха сметоизвозване, спряха сметопочистване, абсолютно направо спря живота на хората. Като цяла година това нещо го търпяха село Главан. И нямаше кой да му каже нищо на този човек. Здравословното състояние на населението какво е? Защото съм чувал, че там е висока заболеваемост от различни белодробни най-вече. И аз съм чувал, за съжаление няма някоя институция, която да направи реална статистика към днешно време. Чувал съм от господин Милко Иванов, който е казал, че последно такива неща са се правили преди 30 на години долу-горе. И тогава се е доказало, че много хора боледуват от някаква болест на щитовидната жлеза. Сега нещата явно ще са доста по-трагични и никой не осмелява да дойде да направи нещо реално в тази връзка. Местните медии как се държат? Имаме само една местна медия, Гълъбови вести, която преди малко ви я показах и ви я цитирах. Тя работи и обслужва единствено и само техни интереси. Нищо извън това, което е полезно и което е в връзка с хубавите неща на кмета Николай Тонев, не се публикува. Добре, като мога да ви допълня нещо фрапантно и ако искате може да покажем снимка на нашите зрители. Наскоро гласувахме за купуването на 2 камиона за извозването на отпадъци, от които общината има голяма нужда да имаме такива камиони. Тези 2 камиона на общината струват около 830 хиляди лева. Купуваме ги за чисто нови и искам да видите, не знам на коя камера може да го покажа. Да, дръжте така. Да. Това какво е? Не към мене, да, така както го бяхте. Това какво е, че не мога да видя от тук? Това е част от новия камион. От новия камион, да видите как пристига новия камион. За? Това е нов камион за около половин милион лева и пристига Ръждасъл. Някой ще повярва ли на това нещо, като ние справим наша вътрешна проверка, която я извършваме със съдействието на братя Стоименови, за което им благодаря, които имат бизнес в нашата община Гълъбово и също са пострадали от кмета Николай Тонев. И те казват, че тези модели камиони са стари. Сега ще проверим да не се окаже, че обаче тези камиони са били регистрирани и карани другаде и цената изобщо няма да е в реалната стойност, която сме заплатили. Тук скандала би станал огромен, ако нещо подобно излезе, че може да се е случило в нашата община. Оставаме на разположение, ако имате разкрития и последващи теми, които искате да обсъдим. Искам само нещо да добавя последно, ако за финал, може. Да, за финал. Скоро бях в Главан на едни техни мероприятия, с което съм потресен. Кмета на село Главан е бил миналата година, декември месец, в Болничен. Но той присъства на семинар на общината, за много пари ви говоря, осигурен с общински средства, там са се забавлявали също, освен семинара, ползвали са басейни, спа процедури. Малко като шефа на НАП и някои шефове на митница, танцуваха тук на Ничалга. Да, и той излиза на хората и казва, че той излиза и се бори за да промени обстановката в пострадалото село Главан и се грижи за неговото население, а в същото време се забавлява с хората от община Гълъбово и от управата. Но той няма моралното право да го прави това и да излиза после да казва, че защитава интересите на хората, защото това не е вярно и реалността е съвсем друга. Нищо ново под слънцето, за съжаление. Просто само си регистрираме отчаяващата картина, която където и да бръкне човек, едно и също се получава. Благодаря на Георги Михайлов. С вас ще им след малко, защото възторженото ми настроение от интересните мачове за старт на първенството може